Следва един много-много специален разговор с един наистина уникален човек. Тя се казва Ирен Дикова. Има трансплантирани бели дробове и получи 3 златни медала в слалома, в гигантския слалом и в паралелния слалом в Бормио, Италия. Тя майче е единствения представител на България в световните зимни игри за трансплантирани. Още малко за Ирен. До 16 годишна възраст се състезава в алпийските ски. На 19 е диагностицирана с муковисцидоза, генетично заболяване. Налага се да живее в един момент с кислородна машина, с пластмасови тръбички, да се придвижва навсякъде, ако излиза от дома си. Години по-късно, на 27 годишна възраст, преживява, даже може би заживява втори живот, трябва да кажа, с трансплантация на белите дробове в Виена се случва това. И след възстановяването си отново се качва на ските, за да стигне до тук. Надявам се да имаме добра връзка и да ѝ кажа честито и добро утро. Добро утро, здравейте. Много се радвам да се видим. Поздравления за успеха, троен успех. И виждам, че Ето ги. Златните медали. Какво... Може ли на ти да си говорим? Като прочетох историята на Ирен, я почувствах близка. Честито и поздравления. Какво означава това за теб? И как стигна до тук? Колко е дълъг пътя от борбата за всяка глътка въздух до тук? В борбата е тежка, болезнена, бих казала. Но пък аз съм човек, който съм научена. Семейството ми ме е научило да преживявам трудностите с лекота, дори и най-големите. Това да съм тук за мен е чест. От една страна да представям България и от друга страна е доказателство, че мога да се справям и че все още го живея този прекрасен втори живот. И че имам силата да го правя. И тук искам специално да благодаря на доктор Сибио Маринова и Светли Иванов, които ми помогнаха за участието ми тук с благотворителност и които всъщност ще направят същото и за отбора ни, който ще бъде на летните европейски игри юли месец. Тук емоциите са просто невероятни. Дори не мога да ги опиша с думи, с какви хора се срещнах, с какви хора разговарях, какви истории чух. Вчера беше гала вечерта, където успяхме така с повече хора да разменим приказки, контакти. Това е най-голямата цел тук, да се срещнем и да имаме едно общество, което да говори за донорство и трансплантации, не само България, но и целия свят. Има ли някаква горчива ирония в факта, че България е на дъното на всички европейски и не само европейски класации за трансплантации, последни по донорство, липса на организация и на работеща мрежа и в същия момент имаме теб? Ами да, има липса на организация, има липса на информация. Затова съм аз и не само аз, ами и други трансплантирани българи сме тук, за да помагаме, за да говорим за това, за да се представяме отлично, за да може наистина да се говори за това и да се прави нещо. Така с другите държави, които си говорих, на места също намират трудности с донорството, но пък прокарват така идеи в това да се променят закони, говори се в училище, в семейството. Въобще темата донорство не е табу. Един такъв въпрос, който възниква на всеки човек, преживявал някакво физическо усилие и здрав човек без трансплантация се задъхва и уморява. Не са ли прекалено крехки хората с трансплантирани точно бели дробове, за да понасят това усилие, което във всяко едно спортно състезание се изисква? Ами, интересното е, че тук от повече от 200 участници в това състезание сме само двама с трансплантиран бял дроб. Аз и един австриец, който е трансплантиран всъщност в същата клиника, където и аз във Виена.
Да, по принцип хората с бели дробове са малко по-крехки от всички останали, но пък това не значи, че не трябва да спортуваме и че не трябва да се движим. По принцип лекарите навсякъде казват, че спортът е здраве, спортът не е задължителен, но е препоръчителен и спортът може да поддържа един абсолютно здрав и пълноценен живот, но всеки трябва да преценява спрямо собствения си организъм и въобще физическа подготовка за това какво ще спортува и ще състезава. Разбрах, че един от първите ти посетители след трансплантацията в Виена е бил човек, който също е бил трансплантиран и е дошъл да разговаря с теб без изобщо да се познавате, но е имал, как да кажа, изключително значение за теб, защото е било разтърсващо точно в този момент, в началото на втория ти живот, да имаш този контакт. Защо това беше важно? И после ще ни разкажеш и за срещите, които пък сега, предполагам, спомена, че са били вълнуващи за теб. Да. Това беше Стефан Тамбуев, който ако гледа, го поздравявам и му благодаря отново. Той дойде, беше около Великден и ми подари така едно шоколадово зайче. Аз бях много щастлива, защото първо срещаш българин в страна, в която почти не говорих тогава техния език, който е преживял същото като теб. Това е нещо, което наистина не може да се опише. Ние сме нещо като братовчеди по съдба. Тук има един американец, който така много близки си станахме, който казваше на абсолютно всеки, че е негов братовчед. Защото това е нещо, което човек, ако не го е преминал, просто няма как да разбере какво е. Това е просто приключване наистина на един живот и стартиране на ново, на друг от нулата, т.е. прохождане, проговаряне, прояждане и така нататък. Наистина всички тук сме истински късметли да бъдем тук и сега и затова постоянно сме усмихнати, постоянно ръкопляскаме и благодарим на живите донори, които участват и на техните семейства. Една от така много интересните истории е, че едно от момичетата, които е трансплантирана с цели 3 бъбрека, 2 от които не работят, но третия тя получава от баща си, който е жив донор и който тук също участва и състезава. Тя посвети единия си златен медал в нейната категория на него, което беше изключително разтърсващо. Има едно момче, което е на 8 години, едва 8 години вече е трансплантиран. Също така доста добре се представи. Въобще имаше много семейства и беше много, много разтърсващо. Ирен, кажи ми, ти знаеш ли с чии дробове дишаш днес? И знаеш ли историята на твоя донор? Ами, за съжаление или не, не знам, защото в Австрия има политика да не се съобщава произхода на донора и семейството му, тъй като според тях това е създаване на един допълнителен емоционален стрес, който може да повлияе след това на пълноценния живот. Но пък съм сигурна, че някой с много огън в себе си, с много хъс и определено сме си паснали много добре. И да чукам на дърво вече 7 година, съвсем скоро ще направя 7 години от втория си живот с тези дробове, които не ме напускат. С мен са и дишаме заедно и побеждаваме и, както казах, печелим медали. И сме много горди, че бъдаме в България. Кажи ми за твоето семейство, за твоите близки, за твоите родители. Те са треперили над теб в най-трудните периоди и сигурно и до момента. Да, определено. Може би те са преживяли много повече от мен, защото при мен нещата се случиха много рязко. Всичко беше по спешност. Трябваше да вляза в линейката и от тогава вече не помня нищо. Всъщност за 48 часа имам прекрасни органи, и които не са бръднали до сега. Родителите ми със сигурност са го преживяли много тежко. Знам, че брат ми не е искал да ме види дори в интензивното с всичките тръби и системи около мен. Предпочела, когато ги махнат да ме види, за да не запечатва тази снимка в живота си, в съзнанието си. Баща ми и майка ми са изключително силни също.
най-щастливи бях, когато ме видяха. Аз също, естествено, първото нещо, което исках да видя, беше тях. И ме видяха с усмивка и баща ми дори ми каза, а ти се разхубавила. Което, да, смисъл, изключително щастливи са. Майка ми звъни по три пъти на ден, откакто съм тук. Ревяща, казваща, че всички извънат, че е много горда, че съм ураган, че въобще много е емоционална. И аз също, естествено. Но се опитам да се държа, все пак съм спортист и трябва да емоцията да я сдържам. Какво можеш да кажеш на финала? Какво е твоето послание към всички хора, които в момента чакат за орган? Коментирахме къде сме ние по донорството, ясно е. Защото между първия и втория ти живот ти изживяваш един период, доколкото разбрах, година и половина, близо две години, с някаква машина, с която нон-стоп трябва да бъдеш, където и да си, ако искаш да излезеш от дома си. Първо искам да им кажа да следват абсолютно всичко, което докторите им казват, защото да не се притесняват от социума, още да правят всичко, каквото трябва, дори ако трябва да ходят наистина с тази машина навсякъде. Тези, които са с бял дроб, искрено им пожелавам да намерят място някъде в Европа, защото, за съжаление, България в момента не се правят белодробни трансплантации. Ако имат нужда, винаги могат да се свържат с мен и по какъвто и начин мога да помогна. Едно момче с сърце скоро се свърза с мен и се надявам да успея да го подкрепя в този му път и да го мотивирам. За всички останали да не губят надежда, да изпълняват каквото им се казва и да вярват. Вярата е най-силното, което могат да правят в този момент и ще стане всичко. Благодаря много. Благодаря за наистина вдъхновението и надеждата, което дава Ирен Дикова. 3 златни медала, слалом, гигантски слалом и в паралелния слалом също, в Бормио, в Италия. Само 2 от състезателите са с трансплантирани бели дробове. Здраве и пожелавам и още много енергия и за летните игри, за които разбрах, че се подготвя и очаква. И благодаря за тази среща.